Здравейте, аз съм Мирослава Иванова от miracleikebana.com и днес ще ви покажа как да направите вашата композиция с цветята и клонките от чудната ни кутия от тази седмичния ни абонамент Miracle Flowers Box. Но преди да започнем, искам да ви помоля да се абонирате за нашия YouTube канал, да ни последвате в социалните мрежи, в Facebook, Instagram и TikTok, отново Miracle Ikebana. За днешната композиция съм подбрала тези красиви клонки и ще направя композиция Морибана стил с нисък съд, който се нарича Сюибан, и ще използвам кензан. Това е кензан Луна Слънце, който, тъй като композицията ще има много видове цветя, 8 вида съм подбрала, ще използвам по този начин кензана. С луната ще застъпа слънцето, за да бъде по-тежък. Както казах, подбрала съм тези красиви котенца и ще ги използвам за небето. Знаете, в Икебана, ако не знаете, сега ще ви обясня, Икебана е не само аранжировка на цветя по японска методика, но тя е и символика. Затова най-дългият елемент символизира небето. Следващият елемент е човека. Нарича се Сое и Соето символизира човека. Човек се намира между небето и земята. Подрязвам под вода, за да могат цветята и клонките да живеят по-дълго. По този начин не влиза вода в стъблото. Подбрала съм две красиви кали, които ще използвам, тъй като в момента все още е зима. Затова в моята композиция ще има елемент на зимата, ще има и цветя, които ще символизират настъпването на предстоящата пролет, която очакваме всички с голямо нетърпение. Небето, човека, елемента, който символизира земята, съм подбрала тази красива протея. Тъй като всички цветя, клонки са много дълги, трябва много внимателно да ги слагам на кензана, за да могат да се закрепат добре. Виждате какви красиви гербери съм взела, които напомнят на слънцето. Така, сега ще сложим малко гипсофила, която напомня на снега, тъй като
казахме, че моята композиция в момента ще бъде преход между зимата и очакващата пролетта, която очакваме. Сега продължавам с едно клонче, което ще допълни акцента към човека. Така, избрала съм и Солидаго. Виждате колко голяма става композицията. И трябва да бъде сложена на пространство, което е по-голямо, за да може да бъде в ситуация, в която да радва хората и има достатъчно място за него. Сега искам да използвам и този красив дендробиум. През уикенда бях в ботаническата градина и се вдъхнових от орхидеите, които бяха изложени. Затова в днешната кутия съм подбрала и дендробиум. Така, и сега, за да постигнем и пролетното настроение, ще сложа и два зюмбила, които ухаят страхотно. Просто те ще загатнат идващата пролет. И сега добавям последния щрих, този зюмбил. Ето това е моето предложение за икебана композиция за дома с цветята от чудната ни кутия тази седмица. Miracle Flowers Box. Ако не сте се абонирали още, посетете нашия сайт miracleikebana.com и се абонирайте, за да бъдете креативни, щастливи и вдъхновени цяла седмица. До скоро!